Здравейте хора, името на Ники и аз искам да ви кажа, че ще снимам поредица на League of Legends. Също така 10 левел съм, обаче бях 16 в един друг профил, но тъпите хакерчета, някакви хакерчета ми хакнаха. И затова закончихме номерите и затова сега развивам един 10 левел, ето мога да ви го покажа дори. Сега се включвам в игра, бе. В смисъл, да, ето сега ще ми го покажа. Ето 10 левел, ето Гарен на втори, Зора първи, Треш на първи и Егошин. С Бая с Шин играх като ми на фри сега и така. Имам Джакс, имам Химзал, купил съм си и така. И това е от... също напишете в коментарите и ще трябва да се отворя. Пишете в коментарите как се регистрирам, защото тук писах си него, писах сериен номер и така и просто не ми дава да се регистрирам, не знам как е това. Така че, ако знаете, напишете в коментарите как и аз ще се регистрирам. Така, това беше от мен, надявам се да ви хареса, така дайте лайк, коментирайте, нали все пак аз ви казах какво да коментирате и се абонирайте, ако ми харесате клиповете. Защото искам да се регистрирам, за да мога да мога да съм по-дълго, защото нали също игрите не са толкова кратки. Ето. Сега чакам игра 5 минути вече, обръзвам и така. И това от клипа, надявам се ви харесва.